Мишо67 и днес ще играем Майнкрафт. Хора, отново се върнахме и Пишо е още с мен. И виждате, имам картина на Hunger Games. Тя е супер картината. И сега, вижте какво става. Ей тук. Абонирайте се за Митко Бамбата и за Вудото. Още известен като Готича 47. Така, ще ви покажа картините на ZG-то. Вие ще ги видите, защото вие сте мои верни фенове. И така, сега като се зареди, ще ви ги покажа. Аз съм DiniBG, не забравяйте. Иначе съм известна като Psyuchi Girls MC в Майнкрафт. И така, той почти се показа. И чакаме просто. Добре, стана. Хора, ще играем после с Пешо на Майнкрафт. Ще направим малък стрим и ще качим в YouTube. Вие виждате тук всичките картини, които сме измислили. Свалете си GTI 5 и го играйте. Който гледа, можете да играете на PlayStation и на телефон. Който харесва Шакира, да напише позитивен коментар и да бъде най-добър. За телефон няма обаче. Ти снимаш ли? И така, виждате всичките снимки, които аз много харесвам. Лалецата са прекрасни. И сега в момента снимам. Чакайте, ще се върна след малко. Хора, продължаваме с снимките. Няма да цъкаме днес на Майнкрафт, защото стрима не може да се запише и не мога да го кача. Не знае, но как стана авария. Ти това няма къде авария. Това ти беше, ще го кача, имам YouTube канал. И хора, тук Пешо и Шевата се смеят, въпреки че аз имам абонати, които гледат, които могат да гледат. Той има само десици и чадохети. Хора, това е моят телефон. Няма да ви кажа марката му, ма мога и на Пешо марката на телефона да кажа. Защото Пешо е тъп. Не си знае марката на телефона. И за това абонирайте се за мене, за FireGirl и за MitakaBG Gaming. И това може да е всичко от мен. Айде, чао, чао!